всички вселенци. Искам да ви благодаря, че ни приехте така топло и ни разходихте в фабриката. Какво е нещо, което успява да съхрани Видинската фабрика от нейното откриване през 1925 година до днешно време и как се чувствате така като ръководител на последната ни останала действаща порцеланова фабрика? Това е много ангажиращ въпрос, защото аз се налага да отговарям, както ви обясних, вместо професионалисти, които живота им е минал тук, аз съм така малко, но последните 20 години се занимавам с порцелан. Звучите точно като професионалист. Почти, но практиката учи. И като малко човек се интересува и прочете и теория и така става поносимо. Вижте, аз не мога да преценя дали е най-правилното това решение, но по моите виждания е голямо престъпление това, че са ликвидирани големите, модерно оборудвани фабрики. И на практика остава една от най-старите, на което не е обръщано внимание по времето на соца, да се модернизира, да се автоматизира, но пък тук ентусиазма на хората, които са работили в фабриката и така любовта им към тая професия, съхранени са много от ръчните способи на производство. Ние видяхме, ръчно се изработват някои от детайлите. Все пак така смея да автоматизирано ръчно производство, но всеки един сервис по-своему е уникален. Тук е момента да вметнем, че известната костна пластика все още се прави и в момента се прави, има специалисти, които работят. Но само когато имаме някакви поръчки, иначе като модели имаме. Просто да се види какво се прави. Това е така, тук в фабриката е усвоен този метод с оцветяване на самата маса и тя дава много такива меки тонове. Много финни, много приятни. Да. Тук се изработват пластиките. Сега ще покажем. Този модел е направен изцяло ръчно, ръчна пластика, ръчно рисуван, поръчан за Дубай. Производствените помещения, казахте, внася се суровината е изключително високо качество, внася се от Англия. Да. И готова суровина. Просто с тази суровина намалихме процента на брак. И е по-издръжлив. Значи в рамките на 5-6% ни е брака, преди достигаше 30-40% от нещата. Това е много добро постижение. Да, много устойчиво и самите изделия леко са по-тежки. Но иначе технологично ги изработваме със същата дебелина. Но се убедихме все така ефирни и прозрачни. Да, кое е твърдо. Това е 22% влажност на глината. Тази глина, така както е диаметъра 10 см, оставяме на тая арфичка и нарязваме на шайби. След като тези шайби на тази машина, която е формовъчна машина, се казва. Се притискат, може би. Моля? Притискат се, може би. Тук, понеже сменяме това нещо, това нещо се... Хората виждат крайния продукт на трапезата си, но разходихме се и видяхме колко общо отнема като време производствения процес на един сервиз.
видяхме, че става въпрос наистина за време и порцелана е материал, който изисква време. Изисква технологично време за самото производство. Значи тук времето, което е необходимо е, ако ние имаме една поточност на производството, вече ще си направим разчетите, но при нас ние включваме да произвеждаме това, което го нямаме в момента на склад или за което имаме някаква поръчка. И като примерно някой иска 2 сервиза, ние няма да пускаме пеща, която една пещ, за да изкарва пълен цикъл, като пари за електроенергия е някъде около 600 лева. И то малката пещ ми е толкова. Така че искаме максимално да заредиме в пеща и това може понякога да кара и 2-3 седмици, като няма какво да правим. След това всички изделия, приготвяйки се, трябва да бъдат изсушени. За тая цяло ние гледаме да не пускаме електрическите сушилни, от атмосферно. Оставя се да стане естествено. Така че това също ни дава така забавяне. Но в общи линии от началото до излизане на готовата продукция, някъде 20-30 дена, това е период с тези забавяния, нали? Натрупване на това. Още повече пък и малко хора работят, не могат да бълват. Макар че чашките, където на автомата достигат до 150 на ден. Да, с лепене на дръжките. Така че има възможности в фабриката и ако бъде натоварена. Но... Дай Боже, пожелаваме новата година да открият нови хоризонти пред фабриката и все повече хора да се завърнат и да оценят хубавото, качествено българско производство. Златони Херелс. Температурата на изпичане е 830 градуса. А златото, когато се полага, отделно ли се изпича от глазурата? Защото аз знам, че и глазурата се изпича. Да. Тоест, значи, процесът е... поредността е изпичане на... До сега бяхме на суровото. На суровото. Така. Ето тук продължаваме на суровото. Това са кълъпите за чини. Големите чини за храна. Това е от модела Ралиц. Обичан и много известен. Много ни го търсят. Той е подарък от Япония на нашата фабрика. Пълният комплект. Сервиз за храна, за чай, за... Моделът. От модела Ралиц. Имаме всичко. Супници, чини за сладкиши, захарнички. Така правим златния кан. Тук се изпича. Това е пещ, в която се изпича кан. Когато са малки количествата в тази пещ. Каква асортимент от продукти поддържа в момента фабриката? Какво видяхме сервизите? Сервизи за чай, за кафе, основно от тези най-търсените и другите има по някой друг, нали, поддържа, защото има хора, които аз примерно много харесвам този 40 модела. На мен е много приятен. Ето този два. Много изчистен, много съвременен, между другото. Този също е много хубав. Ежедневно виждам в групата да се предлагат изделия от цял свят, но като че ли така много обичани, емблематични остават много модели на видинската фабрика и в момента, в който се появи един хубав сервиз Ралица или Нона, той се грабва на момента мигновено. Според вас какво прави тези сервизи такава непреходна класика във времето? Аз чувствам една носталгия към старите неща. В общи линии първите, с първото идване на костния порцелан, първото производство, възможността да си закупиш такъв е била малка
и хората, и освен това и доста скъп. Да. И хората са така подарявали нашите сервизи за рождени дни, за сватби, за... Да, почти във всеки български дом присъства. Има този тип. И ние, дето се казва, на това стъпихме, на това, че ние произвеждаме същите неща с съвсем малка разлика, както ви обясних, тъй като към съставката, която получаваме от Англия, има добавени минерали, които дават възможността тези изделия да издържат шоково температурно. Тоест сега производството е още по-качествено, порцелана е още по... Ние се подчиняваме, дето се казва, на това, тъй като ползваме английския сертификат за произход на суровината и за това, че изделията от него отговарят на изискванията на европейските за хейми и най-вече за това, че издържат на шоково натоварване на температура. И второто нещо е, че самият порцелан, костният порцелан, има нулева хигроскопичност и това не позволява да почерняват столчетата и да се развърждат така неприятната черна ръба, която което говори за изключително качество. Да. Във връзка с това, кой е най-продавания ви сервис в момента? Най-търсения е ралица. Ние така сме нарекахме на йовковите героини нашите сервизи, за да може да ги различаваме. Айде има нещо национално, нали? Разбира се. Ралицата е един от най-търсените. Боряна също се търси. Нона. Валя, кои други се търсят? Аз най-много ралицата продавам. И на мен ралицата ми е фаворит, най-любимия. Може би някои от нашите зрители не знаят, но през 1992 година Камарата на търговските лидери в Мадрид присъжда златна статуетка на изделието от костен порцелан на нашата видинска. Казвам нашата, защото аз съм от този край, на видинската фабрика. В кои държави се е разпространявало, изнасяло и в кои държави, вие споменахте и при разходката ни, и в момента фабриката изнася и така прославя и държавата ни. Вижте, нямаме толкова бурен износ, като по мое време най-крупният е за Щатите сме изнесли няколко контейнера. Иначе отделни. За Италия имаме износ, за Англия имаме износ, също. За Финландия, за Холандия също. За Русия не, те си имат, макар че много се различаваме по отношение на това. Въобще в стария, в бившите соцстрани нямаме така. Но напоследък българите много купуват. Това е много радостно. Да, и с това се свързан следващия ми въпрос. Какви са предизвикателствата днес за производството на висококачествен костен порцелан, които срещате ежедневно? Предизвикателството е, че просто е престъпление тази технология, това майсторство, така да се каже, защото тук доста от хората, които са работили, са много добри занаятчии, така да се каже. Това е занаят. Между другото,
почти всички, повечето от нашите модели, които са правени, са изработени от много известни наши художници. Разказваха ми за това, за съжаление не мога да цитирам. Една жена имаше, която е била така, като дизайнер, и тя ми казваше, този модел е от еди кой си професор направен. Значи тук тънкостта е, че хем трябва да го направиш да бъде функционално, нали? Да бъде красиво, така наречен индустриален дизайн. И втория момент е това нещо да бъде подходящо за производство, за серийно производство. Нали? Иначе на ръка могат да се правят много неща, когато е изцяло ръчно, но когато го сложиш на линията, за да произведеш еднотипни, си искат много специфични неща. Тънкостта при костния порцелан и в друго, което малко хора го знаят и не са го оценили, това е, че за всяко едно изделие трябва да имаш подходяща бонза, подходяща матрица, така че при свиването, при изпичането на материала да не се получи деформация. Това е най-голямата тънкост. Ние говорихме там, ще видят и зрителите ни, че температурата е много важна. Температурата в комбинация с колко е заредена вътре самата пещ също. И градус или 2 могат да бъдат фатални за продукцията в... Айде да кажем не 2, но до 5 градуса повече не бива да бъдат от единия край на пеща до други, защото ще има разлика в изпичането. Няма материала да се остъкли и да се получат тия качества. Но изключително важно е това, което ви казах, да има формички бонзи, тъй като чашата се изпиша така, но от сурово положение до изпечено положение има 14% свиваемост. Значи чашата, там видяхте, че потъгъл тя се издига нагоре. И сега два са фактората. Първо, да няма много голяма температура да се деформира и второ, да не е много тежка, защото ако е тежка, ще се сплеска. И трето е, че тя трябва да следи формата, свивайки си да следи формата на самата бонза. Бонзата трябва да е от шамот, нали, смес специална, която се прави така, че да... И това прави така трудността да се работи с костен порцелан. В момента, в който той се остъклява, той умеква много. И ако няма кой да го води, деформира и е забравя. Изключително деликатна работа. Изчислява се, в зависимост от натоварването, на каква температура да се изпече. Значи разлика от 2-3 градуса е фатално. В смисъл, ако се дигне по-голяма температура, се пукат. Ако остане на по-ниска температура, пък няма остъкляване на масата и оттам има повишено водопоглъщане и тогава... Тоест не се запечатва така... Да, и тогава вече се получава един ефект, който е... Тук започва да почернява, което е черна гъба, която хей... Ясно. Не е здравословно. Да. Значи ние познаваме дали е добре, е така, на светлина да видиш сянката на пръстите. Прозрачен, ефирен порцелан. Така, това значи, че е всичко нормално. Тук се глазира на кабинки и от кабинката смуче въздух, за да изкарва глазурата, нали, да не я диша тя. И им става студено. Така, глазирането става не с потапяне, както е в обикновения порцелан, а с напръскване, много фин слой и
Глазурата също не идва от Англия, тя е наборна основа. Не е на олово, както го... Да. Това е борна основа и... Ами това е интересно, аз за първ път виждам, обикновено съм виждала на клипчета в интернет как потапят съдовете в глазура. Става дебело. Но тук... Става дебело и друго, тук е съвсем финно става. Това ще е интересно да се види как се е произвеждала масата. Да, само внимавайте, че са барабани. Ето там, които са за приготвяне на шликер. От другата страна е основни големия, които снила съставките, които идват. Ето на първия бункер там е каолин, има глина, има фелшпан, но ето този 10 тонен барабан в разстояние на 3 дена прави смилането на... 3 дни толкова е необходимо, за да се постигне финността на маса. След като се постигне това нещо, минава през... Ето това са сита. Значи след това се вкарва се в тия. Тук са такива шахти. И с ето тези нагнетателни помпи изкарва се от едното, вкарва се в другото и минава през сита. Ситата са ключа към успеха на нашата фабрика. Значи ситото е толкова ситно, че през него не може да мине вода. Значи на 1 квадратен сантиметър, горе-долу толкова, има 6400 отвора на така наречения вакуум биомас. Това е всичко е от нержавейка. Значи при костни функционал това е изключително важно. Това са едни шнекове, които тук се меси. Смесва и изкарва въздуха, за който се поддържа вакуум помпа в тая камера изсмуква. И тук излиза вече под формата на различни диаметри, в зависимост от това за какви чинии ни трябва, за какви чашки и така. Български каолини. Тънкостта тук е пропорционалното смесване с костното брашно. В нея машина, имам две такива, с които съм ги вземал от новия пазар, тези могат да правят и супници, и кани, като освен, че натиска надолу, имат възможност и да се измести и да направи облото на вазата или на камъка. Тук са отливните, правим едни абажури и такива вази от този тип. Това е готовата продукция, да, която ще чака да отиде при новите си собственици, да ги радва. Ето ги красивите пластики. И тук се учат на тия бижутерки. Много красиви. Хубаво е, че все още има хора, които... Занимава им се. Откъде днес може почитателите на българския костен порцелан да си поръчат сервиз на фабриката? Масово имахме няколко магазина. Просто така договорка с няколко магазина и с няколко... В Пловдив имахме една жена, която на едро продаваше. Иначе масовото, което е през нашия сайт. През сайт? Да. Да, поръчка през ЕКОН с преглед. Нали... Може да се свържат, може да дойдат, който му е интересен да посети и тук. Доста хора идват.
Ние говорихме за това, рекламата ви не е много агресивна, но въпреки това получавате, така поне това, което говорихме... Почти ежедневно. Получавате, да, хората знаят, ценят и си ви търсят, и в новата година това е и нашето пожелание на целия ни екип. Да имате много поръчки, да откривате много нови хоризонти. Видяхме, че има огромни възможности за производство в фабриката. И бихме могли по-стари модели да направим. Имаме желание да работим, имаме и възможност да работим.